Чухме тук, като говориш и за озвучаването. Точно така. Такива колеги прекрасни имаме и в Нова телевизия, които озвучават гласовете и всеки ден влизат в домовете ни. Е, за тези прекрасни гласове от дублажа ни разказва Божила в поредното си хубаво видео. Страхотно. Едно от най-интересните места в телевизията остава скрито за масовия зрител. Но днес решихме да ви заведем точно там. Тук се случва всичко това, което зрителите на Нова телевизия само чуват, но не могат да видят. Много скоро ще се добере до богатство. И в момента произвеждаме в цеха за производство и озвучаване на филми Сърцето на дракона, Възмездието. Може би изгреших. Трябва ми смел и свиреп дракон. Може да не е подходящо за нежния пол. Хората, които виждате, много често влизат в домовете ни, без дори да го осъзнаваме. Те са си вкъщи, дали се хранят, дали си готвят, дали ходят от стая в стая, ние звучим. Олеле! Не! Обикновено в таксиметровите автомобили, когато се возят, но и там има и повечко време, и така разговарям с шофьора, и той изведнъж се плесва по главата и казва: чакай, бе, ти не беше ли в еди кой си филм, не озвучаваш ли еди какво? Аз дори съм забравил филма, за който той говори. Като де, попитахме го къде можем да поиграем голф, и той ни прати при друг хаваец. Последния път беше в един офис на една банка и момичето ме попита накрая: вие нали озвучавате? Аз ви слушам по телевизията. Вика, като в телевизора. Те просто се чудят, че от някъде ни познават, но откъде не могат в момента да и те да определят откъде. Запознаваме ви с малка част от актьорите от дублажа в студията на Нова, чиято работа е толкова интересна и специфична, че ни се приисква да си откраднем няколко часа с тях в опит да ви я покажем. Казах ви, че сте катастрофирали, изпуснах се. Аз определено си имам героиня, с която ме асоциират много често, и това е Дарма от Всички обичат Реймънд. Имам една героиня, която е от досиетата Хикс, агент Скъли. Това беше, може би, преди много-много години, първия ми по-дълъг сериал. Коки, какво ти струва да се качиш за малко да ми почистиш апартамента? Защо не го почистите сам? Защото съм търговец на едро. Сериала Новите съседи, Антонио Ресио и Амадор. Знаеш ли аз какво правя? Какво? Не знам, нямам идея. Филма Колите. Състезанието е наградата. Не тия неща. Аз съм бил червената кола, Макуин Светкавицата. Мей-мей, закуската е готова. Идвам. В анимацията Мей, червената панда, която беше за голям екран, там озвучава майката Минк, и тази анимация е наградена с Оскар, така че е едно от така трудните неща, които съм правила до момента и с които наистина се гордея. Нещо друго? Закъснявам за среща. Да, така е. Вече не виждам хоумрани. И аз мечтах да уча в щата. Много пъти питат как става това, нали? И ние винаги казваме, че това не се учи никъде. Просто то се придобива с някаква практика във времето и общо взето има, да, така, или го можеш, или не го можеш. Текста никога не го виждаме предварително, защото на ден трябва да направим 4 филма сутринта и следобед, или 8 серии от някой сериал. Мятат текста и имаш право на около минутка да осъзнаеш кой какъв е, да го доловиш и така. Чисто технически, когато сме в запис, имаш да озвучаваш герой, който се движи, тича, подскача, минава емоция през него. Това нещо цялото трябва да го пресъздадеш само с глас. Хвана ме! Бях си пътник, но колана ми се скъса и той падна и си размаза главата. Мисли да се промъкнеш сред нас ли, драконе? Показвам само моите герои в този филм колко са. Зрителя може да види всички тези, които съм ги отбелязал, ги чета аз. Няма нищо сега. Няколко като ти не гледам.
Тук имаме един скорпиона, героя. Исток остава за мен. Време е да направя нови отрови и след седмица ще нападнем отново. Мечока. Вземи тези семена от кралският резерв. Както ти страдаш, така и аз страдам. Искаш ли да запишем малко, да почетеш и ти? Аз може ли да съм дракона? Дракона, да, дракона ти давам. Така. Какво трябва да бъде специфично при гласа на дракона? Какво извадиш дракона от себе си и го правиш? Ти си момически дракон, така ли? Момиче, да ме виждаш, Прокльо. Не, съжалявам, имах предвид женски. Може би сгреших. Трябва ми смел и свиреп дракон. Може да не е подходящо за нежния пол. Очевидно не си прекарал достатъчно време около нас. Ами това е, виждате, като е змей, по-едър или по-възрастен човек, слизаме по-ниско долу, малко по-бавно, за да има обем и пространство. Когато сме по-млади, се качваме горе, младостта малко по-бързо говори, по-експанзивни сме някой, и става друг характер. Аз да. Постоянно говоря бързо. Да, Гала, защото знае. Си млада и хубава. И аз ви желая същото. Какво парти? Може ли още едно утре? Даха ли неща? Да, бе. Сега мога да се чуваш. Сега мога да се чуваш. Аз ти е. И аз ви желая същото. Какво парти? Може ли още едно утре? Абсолютен дракон от всякъде. Защото за да можеш да дублираш, трябва да имаш рефлекси, които се изграждат в продължение на години, създавайки множество образи за секунда. Умения, които малци не умеят. Много от нашите колеги играят в снимаме филми, играят се в театри. Могат да правят едно нещо повече от другите. Не само да говорят, а да говорят добре, да артикулират добре, да създават образ, който ти можеш да си представиш само с гласа си. Ти може да имаш много добър глас, обаче да нямаш рефлексите, моториката да го свършиш това нещо. Не може всеки. Значи, включително и колегите актьори. Имаме блестящи колеги актьори, наистина страхотни артисти, обаче микрофона не ги обича. Просто не е за тях. Това е трети вид актьорско майсторство. Има, нали, театър, кино, това е трети ешелон, така да се каже. Това му е специфичността, че, нали, едното си е театър, ясно какво е, киното е друго, това е трето. Какво вика можеш до Блажа? Вика всичко от баба до бебе. Ние отдавна вече не казваме текста четоха, защото ние наистина озвучаваме роли. Това е нещо с гласа си, което ти правиш и което трябва да достигне до зрители и да му е интересно. Нали? Това с четенето не е вярно просто. Ние актьорите без екип не можем да работим. Митко Кръстев не само събира най-добрите актьори, с най-голям диапазон, но събира и най-добрите тон режисьори. Това са няколко момчета, които са бойна група и са, как се казваше, 24-7 ли беше, по всяко време, във всякакви бойни действия, във всякакви окопи, с всякакво оръжие могат да работят. От първия до последния всички са важни, за да мине, за да стигне филма до мене, файла до мене. Минава първо през режисьора на Доблажа. А като споменахме режисьорът на Доблажа Димитър Кръстев и въпреки отказът му да застане пред телевизионна камера, ние все пак сме упорити и не се отказахме да го включим в репортажа, макар и без да знае. Той е много интересен човек. Той е работлив като мушичка. Без да му се чуе гласа, без да налага своето мнение, идва и казва, ти ще четеш това, ти ще четеш това, ти ще четеш това. И толкова. И изчезва. И винаги неговото разпределение се е получавало супер качествено. Това е човек оркестър. Той... Той може да изкара продукция от днес за вчера. Принципен човек. Справедлив, според мен, строг, да не изглежда като цитат от един филм, човекът е строг, но справедлив.
добре се работи с него. Благодарни сме му за доверието, което ни оказва, за свободата, която ни дава в работата. Той е събрал в Нова телевизия общо взето от цвета на дублажа, на гласовите актьори. Палитрата е голяма, покрива целия диапазон и всяка една индивидуалност, пак казвам, си влиза точно на мястото, където трябва да е. Браво. Аз тук Дарко вероятно може да говори, но аз непременно искам да кажа нещо преди той да каже. Аз съм много впечатлена не само от гласовете на тези хора, от способността буквално за една-две минути да влязат в различните образи, но от това, че тези хора се лишават от едно от най-важните неща за актьора. Суетата. Защото актьора излиза, показва се пред публика, всички го знаят, покланя се и му ръкопляскат. Докато тези хора, някои не им знаят и лицата на някои от тях, а толкова великолепни филми достига до нас благодарение на тях. И това мен много ме впечатлява. И образите ги свързваш винаги с този глас. И ако след това трябва да сменят някой да дублира... Вече не е същия. Нека си ти нещо има недобро. Сигурно Лучева е Кари Брачо. Представете си друга Кари Брачо. Аз за това си гледам само Милимоните и слушам Принцеса Селения. И така и се чувствам прекрасно. Изключително специфична и много различна и никак не лека професия, дублажната професия, защото вие, ако си дадете сметка първо в средата, в която работят тези хора, те винаги са на затворено пространство, без никаква слънчева светлина, защото трябва да бъде изключително шумоизолирано. Не може да влиза шум от никъде, за да бъде чист записа. Работят с часове и другото, което е, те абсолютно наистина на Prima Vista озвучават повечето от сериалите, защото няма време. Той не може да го изгледа сериала, да му направи един действен анализ като хората, да знае къде, какво и как ролята. И тези инстинкти, които те са развили, това е наистина нещо, за което може само да се възхищаваме. Аз лично съм участвал в дублиране на анимационни филми и трябва пък да ви кажа... Какво си бил? Аз съм... аз и брат ми първо сме опосумите в ледена епоха. Те да ни демонстрират. Краш и Еди. Той е такъв един! Краш! Краш! Бягам светлината! А кой беше това, дето говориш ли така по това начин? Това е Христо Мотъвчиев. Това той ли? Това е Сламинец. Аз мислиш, че е Любен Диловшин. Другото, което е, което съм озвучавал е в Смърфовете, в една Непохватко озвучавах аз. Също изключителен герой. Еми, защото Непохватен и беше много забавен, много приятен. И наистина ви казвам, айде тези пълнометражните филми, които излизат за кино, там е по-различно. Там имаш време, там можеш да го направиш, докато тук, както каза и Емил Емилов и Васко Бинев, се уважавани и обичани от мен колеги, хвърлят им текста и той директно взима текста пред себе си, екрана е пред него, гледа го и гледа, освен че трябва да бъде актьорски изваден действието на текста, защото сега виждате Божи милата, тя опита да звучава, но веднага се хваща разликата. Да. Докато той вади действието на текста и това всичкото се прави буквално на Prima Vista. Вижда, гледа да го вкара в липсинга и наистина това цялото нещо... Само да кажем, че нашия Ачо Балсамаджиев чудесно би могъл да свърши такава роля, защото когато звучава нещата, просто е перфектен. Да. Е, какво толкова е сложно? А ти си... Един преслъж? Еднага другия преслъж. Ти си звучава е сложно. Може и принцеса Селения. Ебо принцеса. Принцеса Селения един образ имаш. А тук има те понякога едно след друго. Те са няколко човека озвучават. Различни гласове. Просто поклон. Фантастични са. Те са над нас. Ако викнеме, могат да ни чуят. Да. А сега една реклама! Еди! Еди! Рекламата идва! Ти нормален ли си? Е, кажа,